Аз съм хамелеон. Мога да бъда какъвто си поискам. Добър ден. Здрасти. Здрасти. Една секунда. Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 и 2. Цена за всеки. 10 продукта за 99 стотинки всеки. Само в Макдоналдс. Откри чисто удоволствие в новите парфюмни капсули на Семана. Дълготраен аромат през целия ден. Ухание, което разцъфва при всяко докосване. Семана с парфюмни капсули. Продуктите за отпушване на носа често нараняват лигавицата. Tampon Protect спрей възстановява комфорта на вашия нос. Tampon Protect. Новите кубети. По-штури и по-кубични от всякога. Кубети. Всичко игра. Време е за новия Samsung Galaxy Tab. Време е за по-ярки и впечатляващи изображения, по-бързо и по-лесно изпълнение на няколко задачи едновременно. Samsung Galaxy Tab. Нови възможности в движение. Аз търся съчетание на нежност и сила във всичко, което правя. Затова избрах Еко Хидробалсам. Силни почистващи съставки, които измиват съдовете до блясък, и нежен балсам, който се грижи за кожата и приятно я хидратира. Еко Хидробалсам. Козметика за съдове и ръце. Тъй щастлива съм и се радвам, че те имам. Благодаря ти, поднасям ти мерси. Мерси Great Variety. Удоволствието да избираш от неповторима колекция първокласен шоколад. Мерси е моето благодаря. Мерси, че имате. Животът никога не спира и ние знаем това. Затова създадохме потребителски кредити с още по-ниски лихви, с максимален размер до 35 000 лева и срок на издължаване до 10 години. Банка ДСК. 60 години доверието е взаимно. Либра представя. Харесвате белези? Възникнали след операции, травми и изгаряния. Контракт Тубекс успешно лекува белези и възвръща самочувствието. Лекарствен продукт без лекарско предписание за деца и възрастни. Преди употреба, прочетете опътването. Тази пералня е само на 1 година и вече не работи добре. Защо? Сложете капка вода върху стъклото. След няколко часа се появява котлен камък, който вреди на вашата пералня още преди да разберете. Калгон е най-добрата защита. Затова всички водещи производители на перални машини препоръчват Калгон. Киселото мляко на мама. За Сашко повече кисело мляко винаги означава повече салата Снежанка. Наливам млякото в купата, добавям лъжичка кисело мляко, настройвам таймера и натискам бутона. Обикновено или цедено няма нищо по-хубаво от домашно приготвеното кисело мляко. Тефал. Идеите, без които не можете. Пътешествайте в света на Тинтин в търсене на най-добрата сделка. Само сега Peugeot 207 с 12% отстъпка и 4 зимни гуми подарък. Вижте повече на Peugeot BG. Любовта и грижата са в основата на всичко истинско. Свежест и натурален вкус. Стриктен контрол. Години опит и иновация. Всичко това е Верея. Ние се грижим до вас да достигне истински добро, прясно и кисело мляко Верея. С грижа за вас. Изпробван и препоръчан. Само една Ариел капсула има силата да изпере безупречно една пълна пералня с дрехи. Вече 2 от 3 жени, които са изпробвали Ариел Актив гел капсули, го препоръчват. Максимална скорост! Когато болката те атакува, където и да си, не губи време. Атакувай директно. Вземи Норофен Експрес. Меките капсули, които действат 2 пъти по-бързо и ефективно, откриват точното място на болката. Норофен Експрес.
Ефикасен срещу болката. Лекарствен продукт за възрастни деца над 6 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете опътването. Новините в 19 очаквайте. Всичко за цените на горивата, както и кой транспорт остава най-евтин. Задава се вълна от протести, кой кога ще стъчкува. Само една от къщите на цар Киро е законна, ще съборят ли останалите? Краят на политическата криза в Гърция се задава, кога новия премиер и правителство ще поемат държавата. Централните новини с Даниела Тренчева и Николай Дойнов започват точно 19.